Здравейте, хора! Тук са отровните продукти на Джорджа, които може би няма да ни видите след това видео повече, ама дано да ни видите. А тук са моите бебешки продукти. И сега ще ви обясним условието на играта. Така, купихме някакви рандъм щуротийки, които ни кефят. Да. Които ни кефят и сега трябва да правим някаква тъпа храна. Вижте Дзодзито какво е купил. Добак, кекъл, лимонини, киселинини, желатини, бананини. Това не сме от нас. Може да вземем неща, продукти от нас. Да. И крусланчик. Интересни неща взела Дзодзито. Аз още по-интересни съм взел, направо няма що. Ма това е друга работа. Първо Сашковия ще си измие ръцете и след малко ще видите какво ще направим. Хора, аз тук докато си отварям нещата, Дзодзито тук ще прави водна баня за желатин. Не знам какво ще прави тя с тези продукти. Ама аз тук тази меди напитка, ох майко, ще видите. Много ще вкусно, обещавам. Или по-вкусно. Айде да ни казвам тук. Айде. След малко ще видите леко резултата. Да. И така как яде, твойта гад. Ще изям круасана на тая. Добре. Айде, след малко ще се видим хорица. Хора, ето как върви моето набучкано гумно с пръчки и на Дзодзито. Твоето прилича се едно си платила в някакъв ресторант за нещо скъпо и вкусно. Майко, гледайте Дзодзито. Сега ще видите каза. Вижте моето надупчено кюфте. Изглежда супер готино. Оставете лайк за моето кюфте. Ето моето посламчено кюфте. Това между другото леко прилича на ламиния мало, вижте. Черно негърче с такава коса. Това е вярно. Ма вижте, верно, ето прилича на него. Мале хора. Сега ще видите и другото. Вижте на Дзодзито как и върви. Сега ще слага лимонена киселина. Първо я опитва много интересно. Става и кисело, иска да се насере. И може би след малко ще видите как Кенза. Гледайте как поръсва. Аз това няма да го ям. Ще го ядеш? Ще го ям аз. Връщаме се след рекламите. Гледайте как яде, бе! Ей! Това сигурно няма да го ям добре. По-добре не ви показвам повече. Ето го моето бананно кюфте. След малко ще ви покажа още. Хора, докато Дзодзито още се чуди как се прави желатин и тук прави първо, второ и трето място. Вижте моето сламчето кюфте от как се казваше? От спона жобара. Точно така. Това е моето кюфте от спона жоб. Между другото, за първи път ще правя такова желатин. Вижте тук Дзодзито гледа Христофър Лайт. Как се прави слайм? Да, между другото. Не, че не знам. Много поздрави за човека. Ето вижте, в момента е 11:12. Ние тук се тъпчем като свине. Може би. Ето най-гледаното ми видео до сега на времето как да направим перфектния TikTok слайм за под 3 лева. Интересно. Абе, Джорджа, а ти храна ли ще правиш или TikTok слайм за под 3 лева? Ама, исках това, аз послах едно друго, ама познах как да правим желатин. Вижте, тук е. Желатин. Желатин. Как подготовить желатин? На русски е. Кастрюлю. Высыпаем желатин. Хора, ние тук имаме големи проблеми. Вашите проблеми са нищожни в сравнение с нашите. Хорошо, перемешиваем. Добре, моето сламчено. След малко ще ви го покажа, защото Джорджа увеличила, бе, майка ти. Быстро растворяем. До след малко просто. До след малко. Хора, Дзодзито сега ще прави желатина. Тя знае как се прави. Това TikTok клипче не показва нещо. Това от YouTube е.
YouTube. Шимпанзини, банани. Какво стана, бе? Аз това няма да го ям, предупреждавам ви от сега. Тук какво прави тази жена? Аз вижте какво направих, едно умрял рак бургер с опитите. Тук бърка някакви смеси, кексове, мексове, сексове. Вижте колко старателно го изсипва само. Колко старателно. Сега трябва да го изчакам. Вижте. Не, нищо няма да чакаме. Хората са дошли за зрелище. Като им отнемеш хляба, искат зрелище. Пак като си имат хляб, не има. Ма както и да. Добре, ще се върнем след малко с надзорчето. Желатинчето. Какво ще направя? Аха, ще гледам, добре. Чайте аз тук да се облегна междувременно. Гледайте. Това няма да го има, загледам се. Сгъстява се, хора! О, не! Да, сгъстява се, не! Шимпанзини и бананонили. Не бе, виж, шимпанзини лимонини. Да, шимпанзини и лимонини. Бананини, крусанини. Къде ги измисляш? Сега ще ям лимончета, защото съм много лоша. Верно. Ох, майка! В момента още прави реакция, нищо, че и се вижда само блузата на Star Wars, изглеждаше като претрепана магаря, както и сега иска тук да гледайте. Маля, това видео става много тъпо. Това е интересно. Тук на тази маса квилинета потийки сме правили, вижте. Сега ще взема нещо друго. О, тя ще вземе нещо друго. Тук в момента правим хладилник ревил на Джорджа на хладилника. Ето, шкафовинка ревилка. Гледаме. Какво правиш, май? Айде, че хладилника сам почна да се затваря. Шимпанзини, бананини. И също дубаини сладконини. Ма гледайте нейното колко грозно става. Моето 100 пъти. Да сложи ли булдак? Става и няма смърт. Не, тук е. Да, сложи булдак. Хора, ще си опитам мърлевото кюфте и след малко ще ви кажа. Хора, Зута само ме възпира да ям, а на всичкото отгоре тя нищо не прави. И е направила най-тъпото нещо на земята. Изчакам се желатина. Изчакаш си го ти ще видиш какво ще изчака. Ето, желира се вече. О, жилира са той. Какво ще го правиш като се жилира? Да го мадираш. Ама стига ми яде от продуктите, ще ми потрябват някой ден. Хора. Гледайте, става ма копира. Това не е ли копиране? Хора. Да се върнем като желатина с желира. Това няма да скоро. Да, няма да скоро, затова. Но ще го оставя в хладилника. Добре, нека да видим надолите пластиките, междувременно няма да ви бавим и направо ще ви прехвърлим като сме готови. Орица, докато чакаме на Джоджито да изтегнем, тук ще подсъкаме малко на PlayStation-чето, че нали то трябва да има какво да прави, че иначе е скучно. Само си ябите живота. Как е PlayStation-чето? Айде, ще играем фифаланка. До след малко. Хора! За Champions League сме с Мурсилието.
Мазна, бачо, Димов. Това видео ще стане прекалено дълго. Не спирай. Ние сме 24-ти, добре, окей. Хора, докато Джоджито си вкарва... Чакайте. Дайте първо да видим гол и ще видим дали желатинчето е стегнало. Гледайте какъв тъп, невероятен гол. Да. Много готин. То се удари в него, ама както и да е. Отиваме да видим желатина дали е стегнал. Чем? Ето тук. Отваряме хладилника. Как гледаме желатиното? Нищо затваряй сам, бе. Хора, малко се е стегнало, между другото. И се затвори. Окей. Ето там. Алекс Скоти Гът. Плюмер. Ето, гледайте малко от мача. Опа, довиждане. Дзоджито сол нерви се. Сол. Хорица. То кюфтето ми вече на нищо ни прилича. Аз докато ти чакам нейното желатинче да ми съни, то ще стане утре. Чайте малко такова да хапнем. Така. Ти си. Идвам. Ура! Много интересен матч. Малко като свърши се връщаме. Филипс! Малко си видя лицето. Само малко. Гледайте какъв уникален гол. Тун сахура. Стига. Тун дебелура. Тун вафомура. Хора. Скузи. Вижте Дзодито какво прави. Гледайте момичето как се труди. Гледайте. Ето мами. Чайте сега видим. Скузи, бро. Джорджа! Стана, бе! Твърдил се! Не, твърдил се. Хора, гледайте Дзоджито обаче какво прави, бе. Джорджа, това ястие, ние колко дни ще го правим? Окей. Аз ям. За малко, колко за малко. Хора! Орица! Кофте да мисинг! Хо! Хора, ако не помните, отде беше 11:10 май. 11:50 в момента и 51 вече. И това желенце още не се е втвърдил, обаче мамичката му. Него тука, седи си, спикът няма да казвам кой тука. Хора, ще ми дойде новия джойстик за PlayStation.
Ако искате другия епизод пак да правим булдак, ни звъннете по Нова телевизия. Просто ни пишете. Да. Вижте, тая тук се радва, че ще идва новия джойстик. Как червен картон е? Айде! Китарец Бенджаминов си тръгва. Как това червен картон е? Става драма. Изкарваме го! Изкарваме го! Изкарваме го! Изкарваме го! Аз не знам изобщо. Това прилича на кръв. Но виж колко е готино. Да, много готино. Дали се яде? Пореже! Една баня! То паша стане същото леко. Хора, тук на дзоцето ръчичките изглеждат много бяли, ама тя е като нигърка. Да. Виж, верно, виж колко бели ти изглеждат. Ето, верно. Много ти е хубава камерата. Ето, виждаш ли, че се втечнявала е. Да, ама хора, вижте верно на дзоцето и моята също изглежда. Те не бата, това вече са втечни, майна. То пак са втечни. То трябва. Хора, ако получим разстройство, не ни търсете. Да. Нема, получиш нищо. Том Круз. Истинска измама на Доми Круз. Истинска измама на Дони Круз. Съдебен спор. Хора, сега па трябва да чакаме хладилника. Сега дзоджито тук нещо го разтопва. Сега па трябва в хладилника да го заебем. Остане една минута за снимане. Ще се изнервя. Трябва да чакаме още 50 минути. Она прави някакви магии там. Вече се отчаивам. Вижте. Хора, моля ви се, оставете по един лайк. Да, че е това бая време искам. Да, много. Пожелайте ни късмет. Вижте, това прилича на умряло корабче, потънало корабче, а моето е мисинг, тъй че и тук time for to be unicorn. Майка му. Вижте, 56 съвет. Директорката влезе, лайното ми излезе. Хора, чао от нас и отидете към втора част. Айде!